Планът на Рад. Супер, а? Ха, трагично. Прекрасен е! Това бебче е много повече от превозно средство. Съблазнителна мистика. Има мощен 6 нитроцилиндро двигател. Има нитро гуми и нитро тасове. Има нитро люк. Има нитро седалки. И нитро подухване. Нитро артилерия. Не си впечатлен, нали? Погледни този специален елемент на Нитро Русал. Той е върховен символ на мощ. На смешната цена само от 100 000 арки. Рад, този ван е страхотен! И аз много искам такъв! Кажи ми, моля те, къде го купи? Гейо, чуй ме, друже. Кола от такъв калибър не може да бъде купена. Аз се бих героично срещу зъл космомагьосник. И след като го сразих, неземно създание ми подари този ван за изключителна храброст. Сигурен ли си? Защото изглежда, че тук сякаш е пишело ванът на брат. Странно, а? Не знам какво искаш да кажеш. Брат! Може ли да докосна ванът и моля? Да, може. Ай! Да, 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 да. Успокой се, успокой се, момче. Това нещо струва $1. Защо ми се стори, че каза 100 000 арки? Така ли казах? Да. Аз казах точно това. Ти по-добре плащай, дребосък такъв. Хей, дребен, чакай! Край!